предишния епизод, първи един срещу друг, се изправиха двата отбора, избрали мисия Планет. Отбор Плуто избраха да проследят развитието на селско-стопански насаждения в България. Отбор Ракета се избра да се занимава с обезлесяването. Моментът за презентиране наближава и двата отбора работят усилено. Те имат още малко време, но не много, да довършат своите мисии. Отбор Ракета имат много интересно решение, направили са уебсайт. И за деня на презентацията със сигурност ще имаме прототип, който можем да покажем. Ще имаме примерни данни, които сме обработили. Днес занимавахме с това да подготвим последната версия на дизайн документа ни за проекта. Идеята ни е дори хора, които имат много базови IT познания, да могат да работят с нашата платформа. Буквално да можете за секунди да намерите информацията, която търсите. Ивелина се справя много добре. Тя е поела, забелязвам, ролята на лидер на отбора. Тя хвърли доста работа по дизайн документа, който и двата отбора трябваше да подготвят. Работим върху бизнес плана ни, който трябва да бъде част от презентацията. Остава ни да качим всичките данни върху сайта. Да, със сигурност ще успеем да завършим преди края на проекта. Днес работихме най-вече на това как да разкажем на потенциалните инвеститори и клиенти защо се струва това, което ние правим. Ние сме технически хора, малко трудно се оправяме с тези неща. В отбор Плутон малко не им достига времето. Според мен трябва да седнат и малко повече да помислят за това как ще имплементират промените в кода, т.е. наблюденията, които ще използват. Смятам, че има достатъчно време до финалния срок, за да успеем да довършим проекта и да имаме един завършен, работещ прототип на потенциално успешна фирма за милион. Няма да играем на древно, че как? Задачата е доста по-трудна от тази на екип Ракета, поради факта, че различните насаждения изглеждат по различен начин от космоса, в различни дължини на вълната и на тях им е нужда допълнителна информация, да разберат всъщност какво се наблюдава. Задачата, която екип Ракета сами си дефинираха и по която работят, е подходяща за времето, което те имаха да работят по проектите. Затова очаквам тяхния прототип да е по-пълен. От тук нататък следва оценяване на проектите от наша страна, менторите и координаторите на програмата. Надявам се, че ще се справят. Нямат голямо избора и това е идеята на космически предизвикателства, да ги притисне и да взема от тях най-доброто. Те направиха много добър сайт, имат много добър девелопър, който в много отношение е по-добър от мене. Все пак те не използваха интерактивна карта. Мисля, че в есенциалната част на проекта ние сме по-добри. По-добри са в това, че сме по-малко. Те имаха много повече програмисти и повече хора, които са запознати с сайта на Planet Labs, доколкото ние бяхме с един програмист. Аз лично съм много щастлива, че успяхме да останем 5 човека от началото до края, т.е. никой не се отказа. Конкурентният отбор, засичали сме се няколко пъти, не сме си комуникирали много, не сме сигурни докъде са стигнали те, не сме сигурни, че те знаят докъде ние сме стигнали. Няма да бъдем скромни, ние сме по-добри от тях. Ние сме по-добрият отбор и този, който заслужава да е на първо място. Има доста напрежение. Казвам, че до презентацията ще успеем да свършим всичко и да се представим на ниво. Тъй като знам колко много усилия сме вложили в нашия проект, смятам, че със сигурност сме по-добри. Скоро ще разберем. Днес ще акцентираме всъщност върху самите презентации и това как трябва да се направят стегнато бързо, защото имат само по 5 минути. Гледам, че са доста притеснени участниците от двата отбора, което е добре. В Съветския съюз така се прави на интервютата. Ние очакваме да получим добра оценка на проекта ни след сериозната свършена работа. Въпреки проблемите, които имахме, шестобалната с 4,50 ще се задоволим. Смятаме, че продуктът ни е много добър и чакаме с нетърпение да ни дадат обратна връзка, какво можем да подобрим и как да стане още по-добър. Ето, че часът настъпи. Двата отбора представиха своите проекти пред своеобразното жури, съставено от менторите и координаторите на програмата.
Аз очаквах ракета да бъдат по-уверени в себе си и да направят по-добра презентация, защото те достигнаха по-далеч в самата имплементация на проекта. Не знам, това може би се дължи на недостатъчно презентиране и репетиране на презентацията. Останах приятно изненадан всъщност от презентацията на Pluto. Те бяха доста по-уверени в самата презентация и как показаха това, което са направили от ракета. След презентациите, единственото, което остана, е двата отбора да бъдат оценени. Всички отбори направиха добри изложения на своите проекти. Можеше още малко да засилят какъв е проблема, какво предизвикателство опитват да решат. След усърдна работа, безсъние и тревоги, двата отбора най-сетне получиха своята оценка. Отбор Pluto събра 19,5 точки. Отбор Ракета получи 26 точки и се изстреля на първото място. Успяхме да се справим добре, мисля. Трябва да наблегнем върху начина, по който ще презентираме продукта, който все още си е доста добър, но трябва да оправим малко визуализацията и да направим малко по-интерактивен начина, по който го представим на публиката. Всеки в отбора направи лични жертви, за да постигнем по-добри резултати. Доволен съм от избора на проекта си. Се доразви идеята за модерно, иновативно земеделие, чрез използване на сателитна информация може да се изкарат много добри пари. Самите отбори трябва да продължат работа според мен, защото това, което те са създали за тези няколко седмици е доста ценно и уникално за България. Надявам се те да продължат работа, да усъвършенстват своите прототипи и евентуално да потърсят пазарно приложение в близките месеци. Това, което научих от програмата, това са много лекции, свързани с орбитална механика, космическа биология, космическо време, космическа роботика. Имахме много интересни лекции за Международната космическа станция. Базата данни, до която имаме достъп, е нещо уникално, което ако не беше програмата, ние нямаше как да започнем да анализираме. Достъпа до нови интересни компании, които тепърва изгряват. Научих, че космос е огромен и има толкова много възможности за правене на бизнес в него. Научих от програмата безумно много неща, най-вече за себе си. Да организирам времето, да отделя повече време на нещо, което смятам за значимо. Смятам, че това, че се справихме сами, ще ни развие всичките като личности и ще можем да се справяме с подобни проблеми в бъдещето. Цялостното усещане е, че космосът е много по-близо, отколкото си го представяме и е хубаво да си част от това.